вече от самия ви екран. Днес ще ви покажа как летите до друга държава. Повечето може би знаят, тези, които не знаят, сега ще разберат. Да, слагам тази кола, да речем. Качваме се и тръгваме. Искам само да ви кажа, че просто да ви питам дали някой има робакси, вече искам, просто питам и да ми пишете в коментарите колко има. Мисля, който има, да ми пише в коментарите колко джема, извинете, колко робакса има, а може и джемове, ако искате, все пак робакси. Така, ще почна да снимам, ще спра на пауза клипът, ще го пусна, когато стигна. Знам, че не го пускам до летището, обаче някой знае ли, мисля, какъв е този лагер. Само ще вляза да ви покажа. Самия паркинг е този. Това има няколко лагера. Тук този с такива палатки. Боже. Не ме доволства швирането. Този с обикновените палатки. И този, който не ги знам какви са тези палатки. И да. Ето го самото летище, където вече ще ми пишете, ако искате в коментарите в коя държава да отида, защото сега ще отида в друга държава. И даже ще си избера, защото по принцип ги забравих какви са. Значи Париж, Санторини и Лос Анджелес. Не отиваме в Санторини, защото ми е много интересно там какво има. Не съм ходила там в Санторини. Видим в Gate 2 сме и отиваме в Gate 2. Пишете ми, както казах, в коментари коя държава да отида другаде, защото остана Париж, Лос Анджелес. И също така в коя игра в Roblox да игра. В коя да играя. И понеже не ми се чака, просто ще се телепортирам. Хора, добре, чак да ви казвам, че вече не зарежда, но то зареди. Добре, така. Санторини. Самия град, който също много не е заредил. Самия ни куфър, който е розов, но ще му променя цвета в бяло. Ще сме в хотел. Имаме си басейн. Тук какво е това? Я да видя. Това е май кухня. Да, кухня е. Да видим тук какво има. Това е работното. Тук е стаечката на хората, които работят. Добре. Да видим там по-нагоре. Какво има? Да скочим. Тук ще имаме ли си стаи? Мислех, че имаме. Какво е сега това? Пак някакво заведение. Да. Добре, но ние не търсиме заведения, търсим хотел, който да пренощуваме тази вечер, защото няма къде да пренощуваме. Сега ще сложим и някаква кола. Този път няма да е кола явно, а колело, което е мега бавно, ама нищо. Окей. Сега може би в Париж ще си ходи колелото. Ама честно ви кажа, не знам. И буквално ако бях това в реалния живот,
Просто ще си чупа носа. А това са някакви вилички, в които ще отседнем тази нощ. Добре. Това ми харесвам. Да видим тук заето ли е това. Заето е. Това момиче. Това е... Не е заетото. Сега се маха до тук. И да видим какво въобще има с това на хотелите или вилите. Какъв е шум. Добре, намаляме си го, но пак го чувам и много ме дразни. Така, това е терасата на нашата вила на стълба, която води към още една стая. Това ще го кажем бункер. Тук му се затворим и да се отворим, като този път. Сега ще затворя. Защото няма защо да е отворено. Още някаква стая. Какво има? Какво е това? Кой има? Ще кажа бункер. Има някакви стълби. Това е за първият етаж. Добре. Имаме си баня. И сега хора отиваме да разглеждаме. Защо? Тоже ще ни е дразно, защото просто телевизора е бил включен. Просто хората се тръгват с включен телевизор. Така, микрофон, защото не има трябва. И отиваме някъде. Тук нашето колело, което ще се паркирам пред моята виличка. Виличка, човек. Като виличка, смисъл вилица. Но там някаква главна улица. Така че махам това, слагам това. И отиваме там на главната улица. Да видим какво е там. Много интересно. Видим къде ще ни отведе, дали да сложим къща. Нещо горе. Добре, да се блокираме тук. Да слизаме, да видим това какво е. Защото на мен ми е лично интересно, някой се умби. Моля, това хотел ли е? Какво е? Не, тук може да влезе. Значи не е хотел. Хора, тук някой живее. Тук живее някой. Можем да живеем тук. Хайде да потърсим някъде, където. И пак можем да си сложим да живеем и ние така. Се надявам да е свободно някъде. Лично мен много ме кефи. Явно не е място тук, къде трябва да се отворим. Да, хора, можем да живеем тук. Ами хора. Това сега ако ми каже, че са разорбакси. Да. Харестай последвайте за час-две, защото имам работа.